Господин Кмете, вие сам признахте, че не се е случил проекта, защото се е разшумял. И като говорите срещу кмета, вие говорите срещу местните хора. Не се ли усещате? Не се ли усещате? Имам предвид ВЕИ проекта. Така, има ли тук общински съветник, който да е свързан с ВЕИ проекта? Да стане и си призная. Защото всички знаем, че тези ВЕИ-та през тях се перат пари. Да го дърпа. Ще го дърпа сега. Аро, ти Аро, не ме путаш. Не ме путаш. Ти на мен ли ми рипаш? Ти на мен ли ми рипаш? Ти на мен ли ми рипаш? Ти на мен ли? Ти ли ки ми рипаш? Маймуно, що ми екаш? Що ми екаш? Не ли ми рипаш? Не ли ми рипаш? Не ли ми рипаш? Ти ли си най-големия оградова? Тук е. Затова ли го викнахте да рипа за тепа? Затова ли го викнахте да набавяте хората от тъмното? Или искате да видите другите, що могат? Затова да? Що искаш ти, оти, ето рипът ми, ти ми пращаш сигурно хора, то ми рипа, аз що да прам? Аз що да прам, ке ми го пращате толя, бе? Да ми рипа тук, да не провокира. Добре, бе? Чекай, ке не го пращате то да провокира хората да рипа. Това нормално ли, бе, кмете? Това нормално ли? Как кой? То дойде тук, дръпа, удара, пута! Ние що да направим? Бе, кмете? Ние що да направим тази? Що да направим ние? Пута! Ама не е додаването на думата, бе. Идва един и те бута и те удара и те псуи, бе. Кой? Нали сте вие охрана? От него гледате кой? Ама той иде не отвън, ама на мен ми дойде до тука. До тук ми дойде. Нормално е да викам, не да викам. И друг се случва, от и вече всичко идва я до тука. От всичко идва до тука вече. Това не е нормално, защото се случва, различи. Кой как каже глас, натепали го за нещо. Кой как каже нещо, нападнали го. Кой как тако, дръпат го, общински съвет го бият. Другите не могат ли да бият, бе? Другите не могат ли да бият? Другите не могат ли? На мен не ми са другите, на мен. Аз съм тук, познаваме се, на мен ми вика, кой си ти, бе? Кой си, чекай, нормално ли това? Това нормално ли? Това нормално ли кажа? Не е нормално. Успокой се. Аз сте видели Тървен Колопа, извинявай. Чекай очилата на някаква. Слушай. Това нормално ли? Това нормално ли, защото слушай, да той някой. Ай, с него се сбута. На мен да ми рипа, да ме удара. Да си. Диалога се е изгубил, хората има да влетяване. Не знаете ли как да работите? Научи ги как да работят. Изказах ви, виждам, че това не се случва, това, което казвам. Да кажете, защо не ви представяте? Защото няма друг начин да се надвикаме. Няма смисъл Чакай се малко. Значи това ти остава общински съвет. Коя да достава? Ограничаване. Нещо ограничаване. Аз да се прегледам. Много големи старака. Сега почваш да ми викаш кръвното. Нали знаеш колко е родната кръвното съм? Стига, стига. Колко си колко пъти сме имали на общински съвет? Колко пъти сме искали диалог? И диалогът се е загубил. Аз имам проблем. Ничо, по път е глави си много тръгнав. Много е тръгнав. Не е нормално да ме опита по този начин да ми спира. Коле. Викам се да овладя положението 2 минути. Сега правите панаири. Няма смисъл от това нещо. Кое няма смисъл? Аро, не бе, ти може да ми рипаш на кютек на мен.
Ти може да ме буташ, ти си най-големия опетър, ще може да рипаш, ама на мен не ми трябва багаж. За да... Абе, какво себе си, аз ще ти наприх, за да ми рипаш? Кой те бута тебе? Дек съм те бутал. Не, ти трябва да си докажеш на някой. Не трябва. От ти дават 5 бона за стена, защото няма на фирмата. Аз се доказвам пред ти. От ти си мълчим доса. От си мълчим доса. От ти нема Марио, нема. На мен не ми трябва Марио. Марио не. 5 бона за стена, защото го нема. Видео стена на фирмата. Доса съм мълчал. На мен ти ми рипаш? Ти заставаш между мен и човека. На мен ке ми рипаш? Слушай, няма никой на никой да скача, бе. Абе, Той ще се изказва без да... Хубаво изказването. Диалога е много. Да, бе. Бе, това ли трябваше да се получи? Защо тия тук хора са така? Последния, който бих искал това да се получи. Защо трябва да кмета? Дойдох да успокоя хората. Ама чек се, какво стана? Кака? Сега ще ви кажа къде е ваша вина. Хора от общинска администрация, които трябва да са на работа, са тук в момента, гледат на криво, обаждат се. Проблемът станал, няма сега да ви обяснявам, имате си камери, ки си го видите. Кмета е само ваши хора ли могат да бият? Питаме. Имате продължават. Давам предложение. Може ли да дам предложение? Лесно. Дайте отвън, тук всеки се развика вече. 5 минути вече. Пауза. Може всеки се развика. Извън Петрич търси обществени поръчки. Търси информацията от обществени поръчки и получи скандал, за да не идва повече за отврак. Той си получи отговора. Отговора. Че не е деликатен, ето тъгнах момчето. Тодор, защо отива да го дърка? Аз не съм го видел. Добър ден, има камери. Слушай сега. Аз видях съвсем нормално. Трябваше на друг език да говорим, което трябваше на друг език. Кога съм Нема желание ни за диалог, ни за нищо. Тук си мислим, че сме най-големите и може да бием и всичко да правим, ама няма да стане така. Не, така е. Нема да стане така. Нема да стане от и някои хора, нема защо да губят от този живот. Нема защо да губят, да го знаете. Нямам нито 200 милиона, нито 100, нито 50, нито нищо. Тодор, защо Тодор до сега не съм пишал? Идват хора, кажуват ми кмете. Той ще е взел 5 бона за стена, видеостена, която го няма. Доказват ни на фирмата. Други работи. И си вика, май нема. Идва в един момент и ти вика. Лопате, нема съвсем нормално. абе, не, ходи да си бъде, ето коридора, просто да... Шо, нема що да си правим абе. Шо ги си правим абе. Няма смисъл, какво е това блъскане, това такова? Кмете, верно ли? Хора ми сигнализират, съм ги записал, че са давани по 5000 лева на човека, който направи скандала Тодор, за видеостена, която не съществува. Уж ще имало видеостена, ама валял, щело да вали дъжд и видеостената го нема, а 5 бона ги има. Нали? Това е нормална на разумна комуникация. Да. И мисля, че сме признали с теб нали? Аз мислех. Разбира се. Аз мисля, че не дава микрофон да обясня някакво. Не, това нещо. Не се притеснявайте. Знам, аз съм го чул. По-добре, че го питаш да го изчисти. По-добре, че го питаш да го изчисти. И аз съм го чул. Не, по-скоро приказки. Знаеш, често има приказки за мен, има приказки за теб, сигурно и за всеки един. Така че дайте да нормално. След това вече признавам и но е хубаво, че го изчистихме като въпрос. Но е добре, че го изчистихме.